Също ли снимам бе, човек? В този канал не съм ви показвала любимото ми място за напитки. Поръчах си много допълнителни сиропи за колекцията ми. Този влог, все пак казвам, не е спонсориран от никого, но обожавам всички тези марки и дори си направих 3 менюта за вкъщи, когато ми идват гости, да им ги давам, за да си изберат какво биха искали да им направя. Но наистина ми беше супер приятно да ги направя, обожавам да измислям дизайни и да правя някакви дизайни на различни неща и затова реших да направя дизайни на менюта. И се занимавах сигурно 2 часа, ходих да ги принтирам, да ги ламинирам. Обаче много се гордея с тях и са много хубави и на хората им е приятно, като дойдат на гости им дам меню и е такова едно фенси-шменси. В TikTok снимах как ги правя и качих видеото там, ако искате можете да го видите. Сега видях, че това е отрязано. И тук съм объркала, имам една грешка. Отиваме на ветеринар, за да лекуваме гъбата, която получихме от Лъки. Майла не обича да ходи на ветеринар, както всяка друга котка, но тръгваме. Ей, писане! Сладурчо! О, Боже Господи! Днес ще записвам епизод от подкаста. За пръв път в компанията на Майло. Бък си има компания в момента в другата стая, така че той е добре, не го мислете. Когато гледате този влог, най-вероятно... Какво бе, злато? Най-вероятно някои от новите епизоди от подкаста ми ще се излезе, така че можете да ги чуете. В епизода, който ще записвам сега, ще говоря за преживяванията ми в училище от 1 до 12 клас и ще отговоря на всичките ви въпроси или поне доколкото мога за училище, лоши оценки, учители, тормоз, ученици, какво да учиш след 12 клас, всички тези теми ще си споделя мнението за тях и се надявам да ви е интересен и да го слушате. Чуйте ми подкаста, хора, ако не сте го слушали, наистина много ще се радвам да дадете шанс на поне един епизод, много ще го оценя. В описанието винаги има линкове, къде можете да го слушате и е безплатен също. Ето така записвам днешния епизод. Здравейте, мили хора, и добре дошли в днешния епизод на подкаста ми, в който ще си говорим за училище. И без значение дали сте завършили вече или ви предстои съвсем скоро да завършите, се надявам да чуете нещо полезно или поне да ви е интересно това, което имам да разкажа. Чувате ли как мурка? На него му липсваше да го гушкам, трябваше да спи в другата стая самичък, защото целият е гъбясал, но не издържах и го взех обратно. Пие си антибиотика, всяка сутрин и всяка вечер го мажа. Положението е следното. Майка ми и баща ми са по света и у нас. Къщата ми е оставена на мен, да се грижа за нея, да я чистя, да гледам животните в нея. И на някой от вас може да ви е приятно да гледате как от мръсотия става чисто. Защото аз много обичам да гледам видеа, в които хора чистят. И това може да ви вдъхнови и вие да си почистите пространството. Аз особено много трябва да го чистя, защото котката ми има гъбички и трябва да стои само в една стая, постоянно да я чистя. Вчера спряха водата в Шумен за 24 часа. Мивката не изглежда много добре. И понеже не мога да гледам видеа, докато чистя и мия, ще трябва да слушам подкаст. Добре, че съществуват подкасти като цяло, че да мога да си върша къщната работа без да ми е скучно.
пода блести. Чистичко е, подредено е и продължавам към остатъка от къщата. Щях да си загубя камерата току-що. Падна между тоалетната. Разберете ме правилно. Не обичам да чистя, обичам да ми е чисто. И последното, което искам да правя, е да чистя тоалетната. Не, не искам да чистя тоалетната, но пък после ще ми е супер приятно. Мивката е измита, огледалото е измито, тоалетната отвътре и отвън, всякъде също е измита, всичко там е почистено, готово, махнах килимчетата, защото съм мръсни и продължавам напред. Стълбището също е измито и с препарат и с прахосмукачка и в последния момент стирката се щупи. Малко по-късно днес трябва да рециклирам, защото торбите ми за рециклиране са пълни догоре с неща за рециклиране. Изпразних тази част от стаята ми с книги, защото много от тях бях прочела. Част от тях, които съм прочела, реших да сложа в тази кошница. Другите са в спалнята, просто защото заемат много място и сякаш се натоварвам от това. В един момент ми стана много трудно да използвам нещата, които имам, защото всичко беше набутано в кутии. Когато не виждам нещата, просто не се сещам, че ги имам. А имам много бижута и много аксесуари, просто защото на фен срещи съм получавала толкова много от тях. И много от нещата, понеже имам много еднакви, просто ги подарявам. Затова почнах и в Инстаграм постоянно да подарявам подаръци, защото не искам да имам толкова много неща и не ми трябва толкова много неща. И разчистих огромна част от всичко, което имам. Първо си взех тези две ръце, за да мога да си слагам пръстените на тях и да мога да ги виждам и да разнообразявам. Тук си слагам всички скрънчета, повечето са подарък от Векси. Това, което виждате в момента, е стойка за бутилки от вино. Купих си го, защото знаех, че мога да го използвам точно както искам и както ми трябва. По този начин просто мога да видя това, което имам и това, с което разполагам. И не нося едно и също нещо. И си сложих правило, ако не ползвам нещо половин година и знам, че не съм го носила, просто го подарявам. Осветих в синьо и започнах да забивам обиците, които имам. Те просто стоят без проблем. А всички тези обици, които виждате тук, си ги бях взела за 1 лев, хора. Мисля, че от H&M, не знам. Организирах си и гримовете, както казах, изхвърлих много неща и оставих само тези, които знам, че биха ми потрябвали. Получавам доста PR пратки от различни брандове и много от нещата просто няма как да използвам, затова много от тях подарявам в Instagram, като правя някакви мистериозни подаръци. Подарявам на мама, тя супер много се радва. И като цяло просто е такива малки неща започнах да правя в последно време, защото осъзнах, че колкото повече неща имам, толкова повече се натоварвам. И просто не ми трябва толкова много. Всичко си намира неговия дом. Всяка седмица подарявам по 2-3 неща, така че ако ви е интересно наистина, можете да го направите. Отделно ще оставя в описанието дома, в който дарявам останалата част от дрехите си. Ако сте от Шумен, близо до Шумен,
приемат дарения, така че ако искате, можете да дарите там. Около 6 часа по-късно е. Всичко е изчистено, измито, всяка една стая в къщата без спалнята на нашите. Туалетни, бани, абсолютно всичко е измито. За съжаление, просто не можах да снимам целият процес, защото честно казано не исках. Просто трябваше постоянно да се съобразявам къде слагам камерата, колко време снима, ако извърши паметта, трябва да сменя картата. И просто си казах, че ще снимам няколко кадъра как чистя. До сега си организирах... Имам един огромен кашон с различни неща за подаръци. Вътре е пълно с различни кутийки, малки, големи, панделки, които съм запазвала от различни подаръци, които съм получавала. Имам много паковъчна хартия, която запазвам вместо да изхвърля. Имам торби, в които има чисто нови неща, неща, които купувам просто е така и искам да раздам. Просто супер много ми харесва тази идея, защото по този начин не само, че подарявам нещо на хората, които ме следят, но и разчиствам неща, които биха зарадвали някой друг много повече. И просто много се радвам, защото вие така или иначе коментирате снимките ми, така или иначе сте активни в профилите ми, но просто искам да получите още нещо от мен и от тази наша интеракция и просто е готино. Не знам, много ми харесва и съм супер изморена. Наистина много се изморих, сега остава да се изкъпя и да разходя бък и след това наистина ще си почина. Всичко ми харесва, обожавам да е чисто, обожавам да е организирано и съм щастлива сега особено много. Навсякъде мирише добре и е свежо и е проветрено и чисто и приятно и обожавам когато е така. Това ме прави супер щастлива. Имам чувството, че не само изчистих къщата, а сякаш изчистих себе си от негативна енергия. Обожавам това нещо.